Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с втора част на интервюто с папата на шоу-бизнеса Слави Трифонов. Ма ирония ли усещаме? Защо ме иронизираш? Аз не съм казал това, папата каза го Геворг. Човек да не те пофали тебе. Както и да е. Значи започвам с въпросите. Вярно ли е, че си посетил племето на амазонките канибалки в Южна Америка и тъй си се оплашил, че вместо валериан, за да се успокоиш, си изпил един блистер Виагра? То беше единственото нещо, което ги отдържаше и най-вече отдържаше. Това да не те изядат, разбирам. Добре, искаш да ми кажеш, че животът ти е зависел от твърдостта на малкия Слави, нали, ако мога така да се изразя. Не трябваше по никакъв начин да се сваля. По никакъв начин. Добре, докато сме на тая вълна да те питам, значи като експерт. В еротичните игри между мъж и жена е редно да има повече страст и целувки, нали? Точно така. В тях трябва да има черен и хомосексуалист. Това много иновативно. Браво! Ще пробвам някой път. Значи, Слави, ти си иноватор. Кажи ми сега, вярно ли е, че ти си разработил презервативи за мазохисти с флейвър люти чушки с наименованието Жива рана? Разкажи ми, моля те, за този продукт. Трудно се издържа такъв продукт. Ще направя възможното до когато мога. Да, трудно е. Той си люти и щипе здравата. И го казвам, защото аз редовно го ползвам този продукт. И аз също, да. Добре, Слави, ти като го тества за първи път, какво почувства? На мен ми се дорева, наистина. Сериозно ти говоря. Нека обобщя. Слави, ти си един, как да кажа, Никола Тесла на контрацепцията. То не го казваш с уважение. Не бе, с уважение. С уважение, поклон пред теб. Поклон наистина. Както и да е, да продължим нататък. Разбрах, че си решил да поставиш световен рекорд за най-дълго слушане на песните на група Молец. Не знаех колко ще издържа. Аз и Гинес знаем. Точно 83 часа и 36 секунди без прекъсване. За което платих висока цена. Не се оплаквам. Аз съм решил. Аз съм го направил. Но това изисква неща, които не мога да обясна на никого. Тежка задача си поставил, няма две мнения. Но те уверявам, че има малко хора по света, които са го направили. Повечето са в Америка, те са няколко човека. Айде бе. Изперква се много от това. Има си хас и да не се. Чух, че даже си лежал известно време в психиатрия. Общо взето беше трудно. Ма нещо колко е хубаво. Всичко е чисто. Всичко е, едни хора се разхождат усмихнати. Значи, Слави, измъчихте много с тия въпроси. Втори епизод вече те разпитвам, нали? Виждаш ли как екипа на Зловинарник оставя открехната врата така за трети епизод? Виждам, да. Мисля, че в случая не е луд то, който яде баница, а то, който му е даван. Ще бъда откровен с теб. Ще има трети епизод. Сериозно ли го говориш? Напълно сериозно. Само, че той беше на МиГ-29, аз бях на F-16, си американски пилот. Според теб, Кристиян Костов от кой пол е? Не знам. Не мога да кажа.